Глава 17. Исус в Самария. Когато Исус слизаше от Йерусалим в Капернаум, последван от някой от учениците на обичайните си пътувания пеша, той стигна до Самария, когато здрачът вече преминаваше в тъмнина. Филип, Андрей и Яков, синът на Заведей, бидейки много гладни, оставиха учителя да си почива до една малка ферма и отидоха до най-близкото село в търсене на храна. Месията, като се огледа наоколо, разпозна, че се намира до Якововия кладенец. Увита в отблясъците на слънцето, което щеше да отстъпи място на сенките с наближаващата нощ, една жена се приближи до стария кладенец. Тя забеляза учителя, който идваше на среща й с красивото и обичайно спокойствие на лицето и който я помоли да пие. «Как ти, който си юдейн, искаш услуга от мене, която съм самарянка?» попита тя изненадана. Исус насочи спокойния си поглед към събеседничката и отговори: «Дали евреите и самаряните имат различни нужди един от друг? Ясно се вижда, че не познаваш Божиите дарове, защото ако беше спазвала божествените заповеди, щеше да разбереш, че аз мога да ти дам жива вода». «Каква е тази жива вода?» попита впечатлена самарянката. «Откъде я имаш? Щом водата, съществуваща тук, е само от този кладенец. Да не си по-велик от нашия баща Яков, който ни я даде от самото начало». «Жено, жива вода е тази, която утолява всяка жажда. Тя идва от безкрайната любов на Бога и освещава създанията». И като обгърна самарянката, в сладкия магнетизъм на погледа си той продължи: «Този Яковов кладенец ще пресъхне един ден. На земното легло, където сега почиват неговите чисти води, змията ще може да свие гнездото си. Не усещаш ли истинността на моите утвърждения пред лицето на ежедневната си жажда? Въпреки че стомната е пълна, скоро ще се върнеш при кладенеца с нова жажда. Но тези, които пият живата вода, ще бъдат вечно заситени. За тях вече няма да има материална нужда, която се подновява във всеки момент от живота. Вечна утеха ще освежи сърцата им през най-неравните пътища, под палещото слънце на пустините на света». Жената слушаше дълбоко впечатлена тези думи, които достигнаха до светилището на нейния дух с тържествеността на едно ново откровение. «Господи, дай ми тази вода!» – възкликна тя с интерес. «Тогава слушай», – каза и Исус. И учителят започна да я просветлява относно факти и лични обстоятелства от собствения и живот, обяснявайки какво е необходимо, за да може свещената емоция на божествената любов да просвети душата й, като я отдалечи от всички болезнени нужди на материалното съществуване. Виждайки, че няма тайни за Исус, самарянката заплака и отговори: «Господи, сега виждам, че ти наистина си един Божий пророк. Духът ми е пълен с добра воля и отдавна мисля за най-добрия начин да пречистя живота си и да осветя постъпките си, обаче такова е объркването, което наблюдавам около себе си, че не знам как да почитам Бога. Моите близки и съседи казват, че от съществено значение е култът към Всевишния да се празнува на тази планина. Евреите ни се противопоставят и твърдят, че никоя церемония няма да има никаква стойност извън стените на Йерусалим. Раздорите в този регион достигнаха своя връх. Неотдавна един еврей рани един от нашите хора заради възгледите му за нечистата храна. Тъй като вече имам щастието да чуя твоите думи, научи ме кой е най-добрият път». Учителят я погледна състрадателно и възкликна: «Права си, религиозните различия са насадили най-голямото разделение сред членовете на голямото човешко семейство. Въпреки това пастирът идва в кошарата, за да събере овцете, които вълците са разпръснали. Истина ти казвам, че ще дойде едно време, когато Бог няма да бъде почитан нито на тази планина, нито във великолепния храм в Йерусалим, защото Отец е дух и само в дух трябва да се почита. Ето защо идвам да отворя храма на искрените сърца, за да може всяко поклонение на Бога да се превърне в лично общение между човека и неговия Създател». Между тях настъпи мека тишина, докато Исус сякаш проникваше в невидимото със своя сияен поглед, самарянката размишляваше. След малко пристигнаха учениците, придружени от голям брой хора, всички удивени да открият Месията в личен разговор с една жена. Никой от тях обаче не се осмели да направи по-недостойни или неблагоразумни забележки. Виждайки, че Месията се готви да тръгне в търсене на най-близкото село, самарянката, силно впечатлена от неговите откровения,
помоли за присъствието на всичките си роднини и съседи, за да могат да го опознаят и да чуят словото му. Яков и Андрей бяха донесли хляб и малко плодове и увещаваха Исус да се нахрани. Учителят обаче се възползва от момента още веднъж да поучава за пътя към царството със своите приятелски думи, съставяйки прости базни. Много хора се бяха събрали да го чуят. Имаше пътници, бродещи по различни региони, както и голяма група самаряни с разгорещени мнения. Огромното събрание тръгна да върви, а Месията продължи да разпространява своите обещания на надежда и отеха. Междувременно Филип се посъветва със своите другари и като се приближи до Исус, го помоли Сович: «Учителю, моля, приеми малко хляб. Важно е да се грижиш за прехраната. Почини си и яш». «Не се тревожи, Филип», каза Месията с благодарност. «Не съм гладен. Всъщност получавам една храна, която може би моите собствени ученици все още не са успели да опознаят». «Каква?» – прекъсна го апостолът с интерес. «Преди всичко, моята храна е да извършвам волята на този милостив и справедлив Отец, който ме изпрати на този свят, с цел да преподавам Неговата любов и Неговата истина. Моето препитание е да върша Неговото дело». Вярно е, отбеляза ученикът, гледайки към множеството, което ги придружаваше. «Ти виждаш сърцата по-добре и не можем да пропуснем тази възможност да разпространяваме благата вест. Ще отнесем и този триумф в Капернаум, защото е безспорно, че тук сред самаряните ти постигна един от най-големите ни успехи». Яков и Андрей мълчаливо слушаха диалога. Учителят се усмихна на ентусиазираните думи на апостола и добави: «Не е това по-специално, което ме интересува. Светският успех може да бъде една повърхностна вълна. Това, от което се нуждаем във всички ситуации, е да разберем какво иска Отца от нас. Тъй като целият му стремеж е към доброто, аз работя, но без да се обвързвам с желание за незабавни победи». И насочвайки поглед към плътната тълпа от негови последователи, той извика на спътниците си: «Дали евентуално можем да заявим, че вече сме разбрани? Нека помълчим за момент, за да чуем мнението на тези, които следват стъпките ни». Между него и тримата ученика настъпи тишина, така че да могат ясно да чуят разговорите сред тези, които ги придружаваха. Един добре изглеждащ самарянин попита приятелите си: «Вярвате ли, че този човек е обещаният Христос? От моя страна аз не приемам подобна измама. Този назарянин е един експлоататор на народното благочестие». «Точно така», съгласи се запитаният, «дори защото в неговата страна не струва нито денарии. Собствените му роднини го смятат за враг на работата, а има и такива, които се съмняват в мързеливата му глава». «Той е един луд, който е добре изглеждащ на външен вид», възкликна една възрастна жена на дъщеря си. «Поне това е мнението, което чух от жителите на Капернаум. Що се отнася до мен обаче, вярвам, че той е един голям мошенник. Защо се е забъркал с рибари, когато твърди, че е толкова мъдър? Защо не се премести в Йерусалим или дори в Тиберия? Добре знам каква е причината. Там той щеше да срещне образовани мъже, които биха попречили на неговата преструвка». По-близо до Исус един млад мъж изричаше с дискретен глас: «Когато пристигнахме, той беше намерен сам с една жена и попита към един от спътниците на пътя: „Какво мислите за това обстоятелство?“ „Със сигурност е искал да я спаси по свой начин“, отвърна със злобен смях запитаният. В една съседна група хората говореха разгорещено: „Този човек е един горд хитрец“, каза убедено един старец. „Прави чудеса само пред големи тълпи, за да усетят свръхестествени добродетели в неговите магии“. „И няма милосърдие“, добави друг, „защото неотдавна, когато беше потърсен в Капернаум за един знак от небето, той избяга в планината под предлог, че прави молитви“. Нощта беше започнала да пада напълно. Отгоре вече блестяха първите звезди, а Исус седна с учениците отстрани на пътя за един момент на почивка. Андрей, Яков и Филип бяха изумени от това, което бяха видели и чули. Привидно учителя бе озарен с огромен успех, те обаче се увериха в дълбокото неразбиране на народа. Тогава Исус със свойствената си ветрост ги просветли, изпълнен със своята невъзмутима доброта: „Не се удивлявайте на урока от този ден. Когато дойде, кръстителят потърси пустинята, хранейки се с див мед. Хората твърдяха, че в неговата компания е духът на Сатана. А мен, заради това, че участвам в радостите на Евангелието, ме наричат чревоугодник и пияница. Такава е картината на полето, където трябва да действаме.
Навсякъде ще открием спорещи самаряни, загрижени за успехите и препоръките на света. Гледайте пътя, за да не паднете, защото ученикът на Евангелието не може да се занимава с друго, освен само с Божията воля, със своето дело пред очите на Отца и с одобрението на неговата съвест.